Трети урок. Здраве. Речник. Мозък. Нерви. Ухо. Зъб. Гърло. Бял дроб. Сърце. Корем. Черен дроб. Стомах. Бъбрек. Кръст. Пръст. Гръб. Рамо. Коляно. Кожа. Кост. Мускул. Кръв. Болен съм. Здрав съм. Болест. Здраве. Болка. Защо плачеш, Сашко? Боли ли те нещо? Боли ме. Какво те боли? Боли ме стомахът. Ял ли си нещо? Само малко зелени сливи. Ето защо те боли. Какво има, скъпи? Добре ли си? Не, не съм добре. Боли ме. Какво те боли? Не виждаш ли? Боли ме пръстът. Сложи го в студена вода и ще ти мине. Няма да ми мине. Сигурно е счупен. Отивам в бърза помощ. Как се чувстваш, Яворе? Изглеждаш зле. Лошо ли ти е? Не, не ми е лошо. Много съм уморен и ме боли главата. Трябва да си починеш. Нямам време да си почивам. Ще взема един аналгин и ще ми мине. Боли ме главата. И мене ме боли. Тебе защо те боли? Не знам. Отивам на лекар. Ще питам него. Моята съседка е много добра лекарка. Аз ще отида при нея. Мога ли и аз да дойда с тебе? Ела, на мене винаги ми помага. И на тебе ще ти помогне. Речник. Оздравявам. Доктор. Лекар. Лекарка. Лекувам. Аптекар. Аптекарка. Преглед. Преглеждам. Прегледам. Пациент. Рецепта. Изпиша. Медицинска сестра. Лекарство. Витамин. Антибиотик. Билков чай. Кашлям. Кихам. Хрема. Температура. Висока. Нормална. Настинал съм. Епидемия. Грип. Полезен. Вреден.
хапче, сироп, упойка, хирург, операция, бременна, заболекар, заболекарка, стоматолог, кариес, пломба, изваждам зъб, махмурлук, ветеринарен лекар. А вас кой зъб ви боли, господине? Мен ме болят всички зъби. Да видим. Този ще го извадим, а този ще го оправим. Имате и един кариес. Ще ви сложим пломба. Ще ме боли ли? Няма да ви боли. Ще ви сложи упойка. Речник. Тегло. Нормален. Кръвно налягане. Високо. Ниско. 120 на 80. Енергичен. Спокоен. Спорт. Спортувам. Стрес. Стресиран. Възраст. Пуша. Пушач. Слушане. Чуйте записа и попълнете пропуснатото. Докторе, мисля, че имам грип. Как се чувствате? Боли ме гърлото, кашлям и имам хрема. Имате ли температура? Да, имам. Да. Имате грип. Стойте вкъщи няколко дни. Ето ви рецептата. Вземайте тези лекарства. Пийте много чай и яжте портокали и лимони. Какво те боли, момиченце? Боли ме коремът. Само коремът ли те боли? И гърлото ме боли. Какво си яла днес? Сладолед. Не трябва да ядеш сладолед една седмица. Сега ще ти дам един сироп и едни хапчета. Не пий студена вода. Трябва да пиеш топъл чай и мляко. Как си, Владо? Не съм много добре. Чувствам се уморен и ми се спи. Но сега е 10 часа сутринта. На мен всяка сутрин ми е лошо. И съм много жаден. И жена ми се чувства така. И тя ли ходи на бар всяка нощ? Не. Тя е бременна, а ти имаш махоморлук. Докторе, боли ме зъб. Кой зъб ви боли? Ето този, горе вляво. Да. Този зъб изглежда много зле. Ще трябва да го извадим. Ще ме боли ли много? Няма да ви боли. Ще ви сложа опойка. Имате и един кариес. Сега няма да ви слагам пломба. Елате пак в понеделник.